И здравейте! Пепо, представи се. Аз съм Пепо. Аз съм Джейс да Танк. Тук ще имаме наш клип. Тук вижте, тук са Darkcrafter, това е братовчена на Пепо и Ременто, някакъв нуб. А това е Вафле, сестрата на Крок, един много голям пич, преди по-точно. Не беше най-добър приятел, няма да сега, изобщо не ви трябва да го знаете. И вижте, Ременто не ще да скача. Добре, сега няма умрем за клипа. Няма да е хубаво да умрем за тъпия клип. По-точно за якия клип. Извинявам, после съм върху. Няма да умрем за клипа. Той е кафе. Влади! Снимам. После ще ти дам клипа да видиш как Ременто не ще да скача. Мостът не е фул, брат. Ето, само вижте мостът. Ето това е. Ето. Не е фул. Не е фул. Наистина не е фул. А не е фе. Той каза да видиш неговия сайт. Не е фе. Чакайте хора. И той е снимам. Ременто нуба е сниман. Някой дойде. И тук идва някаква хубава мацка. Някаква с фул меч. Ще ми да я поебем. Мъцка. Ще поебем. Аз се поебавам с нея малко. Малко ще поебем. Пепо, скачай ти, не стой само горе. Знам, че ще му биеш. Няма да те бия, обещаваме. Той ми е най-добър приятел, бах ти как ще го бия, бе. Скачай! Ременто. Скачай, де! А вътре ли? Да, айде идвай. Да скочат и те, дразнят ма. Абе, не убивай Darkcrafter. Той иска да ме би. Айде идвай да скачаме. Без да ме биеш. Опа, скачай, бе, брат. Който е страх от тия, бе, хора? Скачай. Не, бе, да не си посмял. Колко си е взимал? Чай. Ела тук е. Колко ти взимал? Ременто се е приготвил нещо. Гледам, че ще бие. Баш, си го веде, че мръсна. Колко ти взимал? 5 сърца. Ременто! Ще ти скочи Петров! Абе, глупако! Ще умре. Ще умре. Боже, да ми вземете бронята! На колко сърца? И тук идва някакъв немерости. Да не си ме ударил! Идва бе, Пепо, аз Пепо ти ще няма ме да... удариш! Няма да я обещавам, сам Пепо няма да бия. Аз ще съм на стола. И мене да има Айди, идвай, ла! Искам Ременто да ти скочи, аз да му скоча на него. Пепи, пази ме да си енчантна нещата. Добре, пазят, Влезе и тук до мене, че Рости може да иска да ме убие. Ами че нямаш левел! Бах ти глупак! Нямаш левел, бе! Такъв левел трябва да е. Бах ти глупака! Ти вече му е енчантнат. Бах ти глупака, това ме изкефи. Бах ти глупака. Си ти, бе! Бах ти глупака. Пепо, айди ела тук де. Вижте, Пепо, не ще разходиш, мисля, че го бия. Но този път наистина ще го прибия. Пишвам ти лавата, просто с ръката. Ще скачам, вече ще скачам, чули. Ременто ти показва. Виж, така ти прави. Чинче. Айде, скачай! Прямо ще скоча на едно място, дето не искам да ме удряш, да стоя като кръста. Добре. И ако идва някакъв силен, ми казваш. Тук ще скочиш. Не тука. Ременто, аре бе, пес молев. Пес му. Той садна. Той садна от гофа на базе. Ти ли стоиш на място? Сега се размърда. О, да. Аз ще минавам паркър. Чули? Съпробвам да го мина.
Да, чакай. Джъмпа. Тук дойде някакъв тапак, сега ще ти кажа кой е. Какъв е този све? Кажи му нема, че го прибивай сега. Джерки кони. Ще ме пазиш ли да не ме кил? Ей сега Джерва. Какъв е този джуркотик? Джерки кони, къде е джуркотик бе? Майка, падна. Той е с фул! Знам! Кил 25. О! Сега ще ви подскажа кой е този човек. Всички го знаем. Ето този човек, най-силния. Това е Джет. The best. The best. Джет. Казвам в клипа ми, че ти си the best. Не се подценявай. Его да беста, его. Виж, че той го прави с плена афъка и някакъв път ще направи на афъка. Гледайте го. Вижте го. Виж, че това Джерки коник гледа като някакъв пулю. Гледай, какъв тъпанар. Гледай какъв тъпанар. Май иска малко